新小给出来了吗？出来吗？出来吗？你在哪位置？几个位置？放个给的。你的地方在哪？你哪位置？啊？Познала съм я. Я съм то причала и он, ай трябва да го казвам. Ако не можеш да го постигне, ти рада отвори на хуй. Не можеш да го постигне, ти отвори на хуй. Сребро. Не можеш да ти те постигаш. На храну не можеш да го постигне, ти рада да отвори си ти. Ама е ужасно. Аз съм къде ти я може. No! She said finish. Yes? Yes, yes. Okay.